Добро утро, градинарчета! Намираме се в Лупян. Днес е първи работен ден за обекта. Проектът е готов. Колегите са готови. И е време да влизаме на обекта. Ето го. Малко дворче, има големи амбиции да се превърне в едно страхотно място. Тук ще бъде масичка, пейки. В тази зона тук ще има люлки, кът за отдих. Самият терен ще бъде на две нива. Горното ниво е това, което ви обясних. Долното ниво е тук, ще бъде тревичка, растителност и така. Общо взето, ден едно, започваме. Ще ви държа в течение докъде сме стигнали и как вървим. Здравейте, градинарчета! Отново се намираме в Лупян и днес е нашият последен ден. Официално издаваме обектът. Стопаните на къщата останаха доволни от резултата, който постигнахме. Надяваме се на вас да ви хареса. Заповядайте. Веднага ни посреща площадка и пътеки, които са с средна фуга. Съответно виждате, имаме вече тревичка. В началото по проект беше предвидено да се хвърли семе, но решихме с клиента, че е по-добре да използваме тревния чин, за да имаме резултата веднага. Разбира се, има изградена поливна система, която се грижи за тревата и посредством капково напояване за растенията. Тази зона тук ще има жив плет, който съответно ще обособи зоната отзад. Ако си спомняте от първия клип, тук е предвидено да се направи барбекю. Площадката вече е готова. Наш колега си свърши много добре работата. Тук в тази зона, където са камъчетата, има насадени пролетни растения. Мизухари, лалета, кукичета, зюмбюли. Така че ще има разнообразие. Тази площадка тук ще бъде направена по същият начин. Съответно, тук ще има дървена пергола. Има насадени катериливи растения, които ще дадат зелен цвят на дървената пергола, така че ще бъде доста уютно. Ето виждате тази група също. Насякъде има поставен майпекс, който да предотврати появата на плевели. Тези камъни, виждате ги, има на няколко места, те са извадени от този двор и решихме да ги използваме, за да придадат допълнителни акценти към мястото. Ако имате някакви въпроси или ако имате нужда от нашите услуги, оставяме на разположение, може да ни намерите на нашия сайт treegarden.bg или в социалните мрежи. Също така ще ви призува да реагирате, да коментирате, да ни последвате в TikTok, в Instagram, в Facebook, за да може повече хора да видят тези красотички. Това е за сега от нас. Всичко добро желая и до скоро виждане!